Здравейте! В днешното издание на Науката не спи ще си поговорим за извънземен живот или по-скоро за вероятността той да е бил напълно заличен още преди да сме го открили. Този път ще надникнем отвъд собствената ни слънчева система и ще си поговорим за извънземен живот. Но не за това дали той би могъл да съществува някъде там, а по-конкретно за вероятността искрата на живота, ако я е имало изобщо, да е загаснала на един от най-силните кандидати. Екзопланета, разположена в орбитата около най-близката звезда до Слънцето, Проксима Кентавър. Но няколко думи първо за тази звезда по сестрима на нашето Слънце. Проксима се намира на 4,25 светлинни години от нас. Тя е част от звездната система Алфа Кентавър, която е тройна звездна система, т.е. се състои от три звезди. Проксима Кентавър е от групата на така наречените червени джуджета, които са най-често срещания тип звезда в нашата галактика. Тя е значително по-малка и по-хладна от Слънцето с едва 1/8 от масата му. До момента в орбита около тази звезда са установени две екзопланети. Проксима Кентавър Б, която е подобна на Земята, скалиста планета, и Проксима Кентавър С, която е свръхземя, т.е. е доста по-голяма от Земята и обикаля малко по-далеч от звездата си. Проксима Кентавър Б е точно центъра на нашето внимание в историята ни днес. Тя обикаля около звездата си на разстояние 7,5 милиона километра, което е 20 пъти по-близко, отколкото е Земята до Слънцето. И съответно обикаля около звездата си за 11,2 земни дни. Събраните данни до момента сочат, че Проксима Кентавър Б е доста близка по размера до Земята. Е около 1,17 пъти по-голяма. Тя се намира в така наречената обитаема зона около звездата, или това е зоната, в която температурата на повърхността на планетата би позволила съществуването на вода в течно състояние. Тя се сочи поради тази причина и като един от най-силните кандидати сред установените до момента екзопланети, на която би могъл да съществува живот. Сякаш за да се задълбочи обаче мистерията, през 2020 година учени докладваха, че към средата на 2019 с помощта на радиотелескопа Паркс е бил засечен необичаен радиосигнал, идващ тъкмо от системата на Проксима Кентавър. Макар и по-малка обаче от Слънцето, звездата Проксима има доста избухлив нрав, както ще разберете след малко. В скорошно изследване, учени са анализирали данни, получени от общо 9 телескопа на Земята и в орбита, сред които телескопът Хъбъл, телескопът Алма в пустинята Атакама и най-добрият ловец на екзопланети на НАСА, космическият телескоп ТЕС. Събрани са данни от общо 40 часа наблюдения над Проксима системата, извършени за няколко месеца, като са събрани данни в различни светлинни диапазони. Това, което учените са установили, е доста притеснително. Особено ако сме привърженици на наличието на живот там. На 1 май 2019 година е засечено много мащабно и мощно изригване. 100 пъти по-силно от най-силните изригвания, които са регистрирани в нашето Слънце. В рамките на няколко секунди звездата увеличила яркостта си 14 000 пъти. Нещо, което бихме могли да оприличим само на свръхмощна експлозия. При това се освободило огромно количество енергия, което инструментите са засекли под формата на комбинация от мощни ултравиолетови и радиовълни. Това са така наречените изригвания в милиметровия спектър. До сега дори учените не са знаели, че тези звезди могат да излъчват толкова силно в милиметровия спектър. Това е най-мощното изригване на Проксима, което сме наблюдавали до момента. За съжаление от тези данни можем да си направим извода, че и да е имало някакъв живот, такъв какъвто го познаваме поне, някакви извънземни същества там някъде отвъд на 4,25 светлинни години, вероятно вече ги няма. Разбира се, може и да са оцелели. Но в такъв случай те трябва да са устроени фундаментално различно от нас.
което отваря далеч по-сложния въпрос. Дали, ако наблюдаваме такъв живот, бихме го разпознали като такъв? Разбира се, това не са първите наблюдения, които демонстрират избухливостта на червените чуджета. Контраинтуитивно, въпреки по-малкия си размер, те демонстрират много повече и по-чести изригвания от звездите, подобни на нашето Слънце. Според някои учени, големите изригвания при тях може да се наблюдават до няколко пъти на ден. Както споменахме, за да са в обитаемата зона, планетите около такива звезди са разположени много по-близко. Доста по-близко, отколкото, например, Меркурий до нашето Слънце. И съответно, едно изригване от подобни мащаби може да донесе много по-тежки поражения върху тях. Затова и много астрономи смятат, че вероятно планетите около червените чуджета не са най-подходящото място да търсим извънземен живот или разум. Все пак има още десетки милиарди звезди само в нашата галактика, около които може да има условия за възникване на живот, както гласи уравнението на Дрейк. Вероятността да сме сами в Вселената и дори в галактиката ни е пренебрежимо малка. И все пак съществува, както гласи така нареченият парадокс на Ферми. Така че не бързайте да се отчаявате, вероятността да открием живот съвсем близо до нас може и да се е изпарила, но търсенето продължава. Ако искате да се запознаете с още интересни новини от света на науката, слушайте се в нашия седмичен подкаст Ratio Weekly. Освен за мощното изригване на Проксима Кентавър, тази седмица покрихме и още доста космически новини, като факта, че буквално преди дни Международната космическа станция беше плъсната от космически отпадък. И разбира се, за тежката космическа драма, която се разигра при шестия полет на рутакоптера Ingenuity на Марс. Обърнахме внимание и на най-новите технологии при космическите двигатели. Ако харесвате това, което правим, не забравяйте, че може да ни подкрепите, като станете наш патрон на patreon.com/RatioBG. Също следете нашите дейности в социалните мрежи и се абонирайте за този канал. Бъдете с нас и следващия път за още любопитни научни новини. До скоро!